на Дара и Искрата за това, че приеха поканата в този много специален месец, месеца на любовта, да бъдат нашите главни герои на поредицата ни Scent Stories. Това е поредицата за любимите парфюми на хората, които вдъхновяват. Аз много харесвам такива по-твърди, несладки аромати. Тук има и роза, която е нотка, която аз много обичам. За мен парфюма е аксесуара, без който просто не можеш да отидеш където и да е. Аз по принцип съм огромен фен на гурме аромати. Обожавам да ухая сладко. Thank you.